пристигна нещо по-различно от Лего части, а именно Лего книжка за Батман. DK Publishing, ексклюзивна Батман минифигурка, да видим какво има вътре. Първото нещо, което прави впечатление е, че може да пипне минифигурката, докато на предишните това не е така. Даже имаха и протектор. А тази си беше вътре самата минифигурка скрита. По принцип, книгата не е нищо особено. Малко текст, снимки от сетове, които така или иначе са малко за тази серия. Герои, злодеи, нищо кой знае какво, но минифигурката е ексклюзивна, така че може би заради това си заслужава. Отваряме да видим минифигурката. Ето я. Всъщност не очаквах да има на метал, защото отпред самата минифигурка не се вижда. И това го забелязах, че е тук на самия стикер. Интересен детайл в тази минифигурка е, че маската има принтирани жълти очи. Лицето на Жокера е само от едната страна. Тялото има принти отзад. Краката нямат принт. И като цяло минифигурката изглежда доста симпатично. Казвам ви веднага защо Батман изглежда по този начин. Всъщност това е Жокера. И тази минифигурка е еквивалент на 32 см висока екшън фигура за филма Suicide Squad, която се казва The Joker Batman Imposter. Феновете на комиксите на DC знаят, че има подобен костюм за арката Joker War.